Намираме се на място, което можем да кажем, че за някои хора е върха на света. Планината на Мойсей, върха, който той е бил и е получил 10-те заповеди от Бог. Уникален нощен преход направихме. Все още трудно е да се повярва това, което изкачихме. Ние сме на върха. Все още пристигат все повече и повече хора. Ите. 2285 метра. На върха на Синайската планина. Има много хора навсякъде. Ето. Долу се вижда манастира Света Екатерина. Мисля, че е това, откъде минахме. И това го изкачихме всички ние през нощта. Ето там долу, където свети светлинката, далечната, беше една от спирките. На връщане ще ви покажем уникален път. Тук има всякакви националности. Определено това е програма, която не е лека. Определено не е лека. Но това, което мога да кажа, струва си. Самата гледка е величествена. А да си на усещането да си на това място, където е била срещата и получаването на скрижалите, е доста впечатляващо. Самата планина е една огромна гранитна скала. Няма една тревичка даже. Изключително интересно. После ще обясняваме в някои от следващите видеа какво е нужно. Но определено е велико. Студено е. Ще трябва да се извади арафатката, да се завие и с нея.